Имам много неща в готвенето, които веднъж щом ги откриеш, просто ти променят картинката централно. Сега ще ви покажа нещо, което на мен ми отвори очите относно много за кулинарията. Ще видите една рецепта, до края на клипа някой от вас ще знае 10, други 20, някои цели 300, който докъдето му стига въображението. Ще направим един много прост десерт. Шоколадов сандвич с бисквита, не изисква никакви предишни умения, много трудно да се прецака. Вземете 100 грама масло и прибавете 50 грама захар, в случая аз използвам бяла и кафява. И това го разбиваме с миксер за около 5 минути, докато не стане бяло и пухкаво. Окей, мързеливата версия да го разбиете за една минута на ръка с тел. Към това прибавяме един жълтък за цвят, малко ванилия, малко сол, която да изостри вкуса. Имайте предвид, че това са просто помощни съставки, които да променят вкуса и текстурата на бисквитите. Разбъркваме и прибавяме 150 грама брашно на два пъти. Не знам дали забелязахте, това са 50 грама захар, 100 грама масло и 150 грама брашно. Толкова просто. Една част захар, 2 части масло, 3 части брашно. 1, 2, 3. Това е съотношението за тесто за бисквита. След като тестото ни стане на трохи, просто го изсипваме на един плот и го събираме на топка. Не е лошо леко да се умеси и да се остави в хладилника за половин час, обаче за по-мързеливите ще побързаме. Разточваме си тестото между две хартии за печене, докато не стане колко тънко ни е кеф и след това го режем в каквито форми ни е кеф. Ако тестото ви се роми прекалено много, може да добавите малко вода и да го замесите допълнително, за да го направите по-еластично, т.е. да развиете повече глутен. Бисквитките се пекат на предварително загрята фурна на 180 градуса за 12 до 20 минути до позлатяване. Благодаря. Сега ще пристъпим към второто съотношение, това е съотношението за шоколадов ганаш. Загрейте 150 грама неподсладена сметана с портокалови корички, докато не започне да къкри. В купа изсипваме 200 грама шоколад и прибавяме загрятата сметана. 200 към 150, 3 към 4, шоколадов ганаш. Заповядайте, моля. Когато сметаната разтопи шоколада, разбъркваме до получаване на хомогенна смес и добавяме малко масло, за да придаде лъскавост. Добавяме алкохол по избор, в случая червено вино. Аз обвързвам вкуса на лютото с усещане за вълнение, затова ще прибавя съвсем мъничко, все едно, че не е там. Малко сол, която да изостри вкуса. Разбъркваме и това е. Ганаша ни е готов. Слагаме една бисквитка за основа, отгоре малко ганаш и в хладилника за половин-един час, докато не стегне. Пак напомням, бисквитата може да си направите колкото дебела ви е кеф и след това може да сложите колкото шоколад ви е кеф. Отделяме го от формата с горелка. Внимайте да не си опарите пръстите. Разтапяме горната част на ганаша, за да залепим втората бисквита и завършваме нашия красив сандвич. Нарязваме в каквито форми ни е кеф на душата и го декорираме както ни е кеф на сърце. Аз в случай използвам още ганаш, филирани фъстъци и сушени кандирани плодове. Можем да направим и друг вариант, който не използва ринг, а пош или лъжица. Просто си оставете ганаша да стегне на стайна температура и ще е напълно идеален за мазане. Бам! Сандвич, барче, какво ти е кеф? Супер готин и наситен десерт, направо да си умреш. Много просто, нали? Обаче, какво ако погледна това тесто за бисквита като просто една празна основа? Като едно бяло платно, на което да рисувам каквото ми е кеф. Не мога ли му добавя натрошени или филирани ядки, просто е така. Мога ли да му добавя шоколад, къв ми е кеф, бял, млечен, розов, черен? Мога да му сложа сушени кайсии. Мога да му сложа пържена царевица с вкус на барбекю, ако ми е кеф, човек. Мога да изпека каквато бисквитка си искам. Маслото мога да го заменя с каквото искам. Мога да го заменя с кокосово, да махна жълтъка и да го нарека веган. А какво ще стане, ако тия бисквити просто ги натруша, добавям малко сушени плодове, малко ядки? Каквото преценя, че ще ми е вкусно в тази комбинация. Малко от ганаша. Навивам, охлаждам, развивам. Доста проста работа, мисля, че вече усещате на къде бия. Бам! Шоколадов салат. Ами ганаша, то шоколад не мога да го заменя с какъвто си искам. Бял, млечен, розов,
Какъв ти е кеф сметаната, може да вкусиш както си искаш. Ромче за черния шоколад, узо за белия. Ами, ако вместо е така да го изливам ганаша в някаква формичка, взема да го разбия на една ледена баня с тел докато не стегне. Това е един прекрасен, лесен шоколадов крем, някои биха го нарекли мус, обаче аз имам малко по-грандиозни идеи. В една малка тенджерка, 200 грама захар, 200 грама вода. Едно към едно. Това е захарен сироп. Към това прибавяме сушени кайсии, 5 минути жега и имаме кандирани или бомбонени кайсии. Разбъркваме към крема от бял шоколад, оформяме по избор, замразяваме за около 2 часа и след това си билдваме сладоледа. Аз слагам малко от захарния сироп от кайсиите, за да слепи сладоледа. То същия сандвич може да го направите и с незамразен крем, обаче трябва да е тънка бисквитка. А човек ако те мързи, чак те боли, обаче все пак искаш да сгънеш нещо сладко, загрей сметаната на микровълновата, направи си един ганаш, пак малко солчица. Опа, ромче, на сълце. Натруши си едни бисквити, каквито намериш в магазина. Натруши и малко ядки към това, добави и малко ганаш, бъркай така, че да стане горе-долу като пластелин. Чакай малко, това скаличка ли е, човек? Разбираш какво се опитвам да ти кажа? Мога правя каквото ми е кеф, шот ми е кеф. Може го и че.